Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем бебето в жълто, като продължаваме с ден втори. Преди обаче да вляза в апартамента и да започнем, ако желаете да довършим играта възможно най-скоро, защото ще има още един ден, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Съжалявам, но отново ще ви напомня, че следващият месец на 24 ноември предстои най-бруталната фен среща, която съм правил някога и ще участвам заедно с Viva.com и събитието Viva.com Game On. Там, освен че ще може да се видите с мен, някои от вас ще имат възможност да участват на сцената в цялото шоу и да видите кой ще спечели битката между мен и Цецо. Ще има и страхотни награди, като първите 250 билета участват в томбола за PlayStation 5 Pro, ще има раздаване на Samsung Galaxy Fold 6 и куп други брутални награди. Линк за билетите на събитието ще откриете долу в описанието, а сега да започваме. Моля? Кой шепне тук? О, не! Нещо се е случило с апартамента. Това не ми харесва. Деям, не знам вие по кое време гледате клипа. Обаче в момента е късна вечер и... Знаете ли какво? Ще се въоръжа с яйце. Половината апартамент е счупен. Заключено. Майко! Тук стана нещо. Follow the white rabbit. Добре. Добре, спокойно. What? Интересен орб. Don't go upstairs, failed. Е, как бе, Wood? Моля! Ще ви изпека вас за закуска. Зайо? На къде водиш? Надолу, добре. Тръгвам си. Качвам се до... Аз на кой етаж съм? Всъщност 24-ти. Добре. Здравей. Иска да напусне. Добре. Напускаме. Не се притеснявай. Не знам как заека иска да напусне, ама напускаме. Каквото каже заека. А той си тръгна. Изостави ме. О, не! О, не! Това е ужасен страх, който имам. Да не би когато се возя в асансьор да стане това. И да се потрушим. Слязохме до... Чакайте. Етаж трети. Защо апартамент е 501? Теям. Не искам да изпусна някой истерек. Затова ще внимавам и няма да бързам. Тук има кенчета с... Неща за пиене, има писмо, което не мога да взема, ами ние си тръгваме, що не? Ах ти малък пустиняк! Що влизаш на хората по апартаментите, що? Крадеш ключа, с кворо те хвърля. Не мога да взема тази ваза. Няма ли някакъв предмет, с който мога да го замеря, той е малкия, защото... Знам, че ще се телепортира ся. Аз какво ви казах? Ще те замея с диня. Дори не мога да го хвърля. Аре бе, пич! Давам ти цялото парче диня за този ключ. Какво ще кажеш? Топ бартер. Нали? Айде, бубала си! О, разбрах как мога да го хвърля. Къде си бе? Ха! Не го оцелих. О, бележка! Ще му посвиря на пианото. И ще стане нещо. Трябва да намеря останалата част от бележката. Keep that creative fire alive. Окей. Стой сега, тук намерих диск, който ще пусна. Дай! Let's go! А! Това няма да проработи. Пълен ужас. Така. Как мога да ги съединя тези буклуци?
така че да образуват някаква бележка. А, ето тук трябва да ги слагам. Добре, добре, добре. Едно от колко? Не видях какво изписа. А това май не е за тук. Ясно. Добре. Ето още една такава част. Да, три части са, какво? Тази не е за тук, така ли? Ясно, намерих просто някакъв буклук. В коя част на апартамента не съм бил? Ето насам. Спалнята. Ето я частта. Оу! Не ми хареса обаче картинката, която е надраскана. Така, айде. Та-та-та-дам. Само той сега да не получи някаква криза тук и да откачи. Че като го гледам си е малко шашав. Ах, пияното му плясна шамар. Някакъв бутон? Къде отиде малкия? Се тая. Да видим докъде води това мазе. Или по-скоро тунел. Добре, специален диск, който май ще му бъркне подсъзнателно и... Ей! Тия тръби на ВИК-то, да не ги коментирам. Така. Чакай бе, спри бе, спри бе! Айде! Готов ли си? Авада кедавра! О да... Това е мое. И ти си тъжен. До края на живота си. Тъжен ли си? Сега ще те замръзя. И след няколко стотин години хората ще те извадят от този хладилник. И ще те разберат. И ще ти направят изследвания. За да видят, че ти си злодей. С Богом. Шебек малък. До нови срещи. Хе-хе-хе-хе. Така, тръгваме си. Айде! Ус! Ако някой си търси замразено бебе... апартамент... Сега ще ви кажа кой. Само не знам адреса. 509. Продава се на части. Добре. Да се чупим от тук. Стига бе! Няма ток. Няма да ме карате да слизам по стълбите, нали? Търсим зайка. А базва в кръг ли се върти? А не. Ето тук е електричеството. Даде? Е, нали това е такова? Същият цвят ли трябва да е? Да ти се не види, да. Тук имаше логото на бебето. И затова реших да го взема. Това е вкарано. Тук е другият цвят. И би трябвало електричеството да дойде. А, не, няма да се разберем така, братле. О, не. Той ще му наля в една чашка антифриз, масло или не знам какво друго мога да му сложа. Малко мистър Пропър да изкарва балончета. А! Тук има нещо. Трябва да намерим кола. Да. Къде е кола? Няма да си тръгна докато не го разбера. 43? Това е заключено. О, не. Някъде тук, няма ли го? И 17, добре. 43. 17.
Бум! Ха-ха-ха-ха! Хай, лека бълък! Изчезна! Топ! А, той открадна другото обаче. Има бебе, няма бебе! Оц! Всичко функционира. А, така! Щастие за очите ми. Аз само се ебавах, мислех си, че това е парзалка, брат ми. Наистина не съм искал да те ядосам. Ето, вземи си отново такова. А, не, аз не искам да ходя натам. Помощ. Помощ, може ли да ме удари ток? Не искам да бъда изяден от бебе канибал, брат. No escape, това не ми харесва. Don't leave. Аз ще си тръгна за малко само, отивам на почивка. Гледайте го бе, малък спайдърмен такъв. You'll regret that. Ще видим. Ей, сега си бра лайката. И почвам да бегам. Не съм вярвал, че ще бегам от бебе. О, не. Не, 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 зелена луна, зелена луна. Жълт кръг, не, триъгълник, триъгълник. Настигаме, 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 настигаме. Брат. Ще ти дам каквото искаш. Ау, тръгнах си. Богом, сладър. Успях да избягам. Няма, няма да му се дам на тоя. Той какво си мисли? Видяме, че си зам надолу, обаче няма как да ме проследил. Връщам си думите назад. Играта просто иска да ме убие. Буквално ме върна в апартамент с него. Ти ебаваш ли се? Това не е сериозно. О, не. Тук има памперс. Надявам се да не напълни гащите скоро. Да видим какво друго можем да намерим тук. Ще му спрем мелодията. Не заслужаваш. Не заслужаваш. И това ще го вкарам в устата. А, трябва да му взема бутилка от хладилника. Добре. Преди това, моля само да го гледам. А, то. Стаята, апартамент е обърнат наопаки в момента. В някакъв паралелен сме. Добре. Ето ти, цок-цок. Искаш ли го? Искаш ли го? Няма. О-о-о. Гадно ли ти е на стомахчето? Карвам те в асансьора и се махай от тука. Добре бе! Къде да го вкарам това бебе, за да се разкара от живота ми? Знаете ли какво? Първо ще отключа стаята му. За да видя какво се случва там. Аз трябва да намеря някакъв лилав ключ. Дали беше този със сърцето, да видим. Не погледнах. Да, точно този ем. Добре. Играчки. Получих ачивмент заради това, че не съм нахранил бебето. Обаче мисля, че го ядосах. Видяхте! Психопат, видяхте. Продавам бебе безплатно. Започвам търг. Кой го иска? Моля ви се, някой. Отключете ми бе, хора бе. Що трябва да го взимам с мен? Нерви, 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 спокойно, спокойно. Мале, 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 мале. Дано има някъде тераса да го хвърля през нея. Насам съм. Това не ми харесва. Дявола иска да ми вземе бебето. Не че аз го искам, де. Ама нека си вземам първо това котенце. Ето, спинкай. Нани, нани. Аз си тръгвам.
Няма никой. Вей, а... Моля? Какво стара, бе? Сега ще ме върти в кръг ли? What? Уморен си? Абе аз разбрах, че си уморен, бе, пич, ама... Няма смисъл да ме караш 10 пъти, да те слагам в леглото. Така. Пак същата работа. Пак си легнеш. Не мога да те задуша за жалост. И аз пак си тръгна. Само да си посмял да ме накараш да го направя отново. Ще побеснея. Така. Already seen, already known, already lived. Deja vu. Damn, аз получавам deja vu-та. Don't. Чао. Заека ми каза да не те. Заек, ти що ме баваш така? Няма да го докосна. Не. Заобикалям. Няма. Няма да те взема. Няма да получа поредното deja vu. Ох, ви изкарам я къла. Подмятай го, подмятай го. Аз няма да го сложа в леглото. Така. Няма повече deja vu. Фелнахме и тая мисия. О, не, на мен не ми се спи. Какво се случва? Няма да гледам. Не трябва да гледам в телевизорите. Оле, бебе ти ви, брат! Хипнотизират ме! Искат да ме изнасилят, помощ! Злоупотребяват с мен! О, не, бебета, много бебета. Оле-ле. Оле-ле. Добре. А, бебе телевизор. What the fuck, брат? А, не съм очаквал да го видя. Мисля, че... Направихме... Оу. Здравей. Game of Thrones. Аз си тръгвам. Не искам да участвам в сериала. Искам да си ходя. Това не ми харесва. Нещо от... Deja vu-то изчезна. А реалността се счупва. И... какво? Ехо? А, той е хепи, добре. О, не. Сега трябва да го сложа тук. От това слънце. И плясна един ще видиш. Така. Айде. С Богом. О, не, това по-песня. What? Обаче... Още не е свършила тази част. Аз пак няма да те пипна, ти какво си мислиш? Отново, още deja vu-та, какво се случва, бе? Добре, моля ви се, дайте ми един нож. И наистина да се приключва. Няма да убия бебето. Ще се самоубия. Толкова е просто. Гледайте го ся. И какво разбрах? Да и... Оп.
има заек. Скачам. А не, трябва да фърля бебето отзад. Ясно, това не съм го видял. Тази идея ми харесва. Няма нанина за тебе. Има самолетчето. Айде, лека нощ. Уии! Пътят към рая. Най-после се отървах от него. Най-после. Не знам какво беше това, но не ми харесва. Ехо? Йес! Йес! Ляво или дясно? Взех почти всички такива. Между другото вече мога да му слагам шапчици. Ще му сложа ето тези очила. Да бъде турбо газар. Докато бягам. Дейм. Надявам се да не ме преследва повече. Братле, не се ли разбрахме? Не се ли? Абе, ще се хвърна. Обиждаме. Заек, моля ти се спаси. А сяде? Къде бе? Оле-ле, големи бутилки мляко. Аз бях малкото зайче в тази глава. Май успях да избягам. Да, успях да избягам по Бебе ТВ. What? Какво обаче ще се случи в тази последна глава, ще разберете в следващият и финален епизод, тъй като там имаме три истории, които трябва да минем. Ако искате да го гледате възможно най-скоро, счупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!